Здравейте от Pump My Bike. Днес искаме да ви представим един доста по-висок клас велосипед. Това е Orbea Occam H30, току-що произведен директно в Испания. Отличен велосипед 29 сола, който е с геометрия за ендуро и е много високо качество на изработката. Конкретният цвят е сьомга, който е единичен брой и е извън на масово произведените Orbea, така че е оранжев. Та, какво може да кажем за този велосипед? Конкретно в момента виждате 29 солов, L размер, като размерът е подходящ за хора с височина между 1,70 и 1,85. Най-добре е да го пробвате на място. Гумите са ни Maxxis Recon 29 по 2,40 отзад, ExoTR и Maxxis Hi-Roller 29 на 2,50 отпред, като е по-добрата модификация 3C Max Terra ExoTR. Самите шини са 29 мм вътрешна широчина, също от Orbea, които са tubeless ready и велосипедът много лесно може да бъде направен на tubeless. Към него в комплекта идват и вентили за tubeless, съответно единственото, което ви трябва е лента и течност, за да си го конвертирате на безкамерни гуми, което всички знаем, че е много по-добър вариант. Минаваме към скоростната система. В случая е 1 по 12 с курбели от куха осна Orbea, кухи и алминиеви курбели. Монтажа на плочата Narrow White е на шлици към курбела. Средното е Shimano Deore BB52, т.е. ако решите да апгрейдвате на шимански курбели по-висок клас, може да го направите. Имаме верига KMC 12, касета Sunrace 12 скоростна от 11 до 51 зъба. Предполагам, че слагат на Sunrace, тъй като монтажа е на стандартна главина за 11 скорости, а не на шиманския микросплайн. Съответно дерайлер, команда Shimano Deore M6100, което е най-новата серия за 2012 година. Ще се опитаме да ви покажем и отблизо как превключва. Нека само да премести камерата. Премести камерата, за да покажем на живо как работят скоростите. Перфектно включват. Тегач има съединител. Дори не съм ги нагласил, така излиза от кашона. Отлично включване. Задната главина е Boost 12x148 с Shimano Olivia главина на Center Lock, така че спокойно може да апгрейднем на Magura дискове в бъдеще. Ето го и паучето за заключване при нужда, което значително втвърдява работата на обтегача. След че няма какво повече да се желая по една скоростна система. Продължаваме с вилката на велосипеда, която е Marzocchi Bomber Boost. Побира и доста голяма гума, ако желаете. 140 ход, черни тръби на 34 мм диаметър на тръбите. Много агресивна корона, много добре изглежда. Определено хваща окото, въздушна пружина. Ето ще отворя капачката, за да видим как изглежда отдолу. Прекрасно, вентила е с лесен достъп. В другия бутуш имаме врътка, която втвърдява работата на вилката по наши предпочитания. И отзад на самите бутуши имаме таблица с това колко трябва да ви бъде на помпа на вилката според килограмите и други хубави инструкции. Ребаунт отдолу с много голяма врътка, много лесно върви и се върти. Постмаунт монтаж на диска. И тук не оста за сваляне. Ето ще махнем капачето. Marzocchi е определено много добра вилка и е готова за всяка пътека. Специфично велосипедът е със 140 ход отпред и отзад, но това да не ви подлъгва, че работи по-лошо от другите 160 ход, просто е 29 сола и съответно геометрията се получава по-добре при 29-ка велосипед. Останалото оборудване имаме шок на Fox, който е с 210 мм от око до око на 50 мм ход. Монтажът е доста специфичен, така че
рамката си върви с шока, много добре е скрит във вътрешния триъгълник. То има вратка за заключване и платформа Fox Float, Dual Piston, Extra Volume, т.е. има допълнителен обем на камерата, също много качествен шок. Дропър колче на Orbea, 150 ход, доста голям ход има колчето, с команда, която е монтирана на кормилото. Единствената слабост на модела, но обосновано от ниската цена за това, което получавате, е по-лошите спирачки. В случая Shimano MT-201 са базови спирачки, които ако искате да карате сериозно по пътеки, ще трябва да ги смените. Но лесно бихме ви препоръчали да сложите Magura MT-5, имат Center Lock дискове, MT-5 спирачките са много добри. Така, какви са разликите с произведено в България и произведено в Испания от фирма с дългогодишен опит, в случая Orbea? Много добре влизат жилата и бронете в рамката, което се лечи по самия факт, че има допълнителна защита от прехода между тръбата в центъра и задната тръба. Ето от тук минават самите жила и брони назад, както и от другата страна има тази защита. Уникален custom chain протектор, който включва и самата броня и дупка за нея, който е много кораво направен и много добре естетически. Виждате, че дизайнът на рамката е уникален, защото има два триъгълника в него. Фактически мястото, където кобилицата държи шока, е много стабилно. Ето ви ги една, две, три точки на държане. Мястото, където шокът се държи към самата кобилица, е наобратно и съответно огъванията на рамката при каране ще бъдат минимални, като тази страна на триъгълника е едностранна от дясно, няма от ляво. А отляво имате дупчици за монтажна бутилка, която остава скрита в рамката. Изключително красиво, просто Orbea надминават себе си. Цветът се води Blue Indigo, което е сьомга и синьо индиго. В случая с черни елементи по станалите. Други недостатъци по велосипеда са, че идва с малко нисък клас грипчета и няма педали. Но ако решите да си го закупите от нас, в тази цена ще ви подарим педали и грипове по избор от магазина. Това е офертата ни в момента. Като третата ни оферта, бонус, подарък в посочената цена, естествено ако я заплатите напълно, е, че безплатно ще ви конвертираме гумите на Tubeless Ready. Продължаваме с обзора на велосипеда. Като от тази страна може да покажем спирачките Shimano MT-200, базови, които са монтирани с ротори Shimano RT-30, които са само за органични накладки. 180 мм отзад, директен монтаж, т.е. не може да сложите 160, каквото и да правите. 180 отпред с преходник, т.е. за 203 отпред ще ви трябва по-голям преходник. Продължаваме нататък да ви покажем как работи окачването. Близа кадър на вилката и как влиза. Не съм и проверявал налягането. Много мазно работи. Доста. Определено се усеща 34 мм тръби. Нека да я заключим. Сега ще пробвам на половина компресията. Да, осезаемо твърдява. Много добре. Следва шока. Продължаваме с работата на задния амортисьор. Не съм пипал налягането. Както излиза от кашона, така го снимам. В момента е напълно отключен. Минаваме на междинна позиция за педалиране. Малко по-твърд. И минаваме на пълно заключване. Много малко остатъчен ход. Показвам близък камер на лявата страна на велосипеда. Шокът. Половината триъгълник от дясно. И как точно изглеждат компонентите. И вилката. Уникално. Просто уникално колело. Мечтата на всеки 16 годишен в момента. Да обобщим за Orbea Occam H30, 29 инчов ендуро велосипед с Marzocchi Bomber 140 ход, 34 мм тръби отпред, Fox 210 с заключване, компресия, уникален шок, уникална рамка, уникален цвят, Tubeless Ready,
и естествено подаръците от Pump My Bike, безплатен тюблес, грипове по избор, може да си вземете Race Face, ако искате, и педали по избор, имаме Race Face, имаме Crank Brothers, много яки, така че това е возило мечта, което с удоволствие може да покарате в планините и има всичко необходимо. Това е от Pump My Bike, до следващия път и до следващия готин велосипед.